Хора, извинявайте, че спрях клипа, ама баща ми и брат ми дойдоха и започнаха за някакво пиле, брат ми искаше и затова спрях клипа, затова продължавам го сега. Ето, гледайте. Спрях клипа, стигнахме до частта, дето гръмна Роня. Затова сега пак почвам. И аз ви казвам, ще пусна и двата клипа, ще кача и двата клипа. Затова да знаете за какво съм правил клипа. Така. Казах ви, клипа ще е този път, клипът ще е 2 минути, защото този клип беше 2 минути сигурно. Те да знам колко минути беше, но ви казвам колко ще е клипа. Сега ви казвам, че клипа ще е 2 минути. Дали съм? Чакай бе, отил. Ай, бахтите. Ще изнава някакво така. Брутален пак. Айде бе, пусни се тъпия снайпер. Ето. Така, айде, свършвам клипа, да знаете хора, надявам се да ви е харесал, ако е така, моля ви абонирайте се за мен и за Никола Гейминг.